специално предучилищни и начално училищна възраст, занимаващи се с спортна гимнастика. Научен ръководител, доцент Емилия Павлова, доктор, научен консултант, главен асистент, доктор Любомир Петров. Имате думата. Уважаеми господин председател, уважаеми членове на Изпитната комисия, уважаеми колеги и гости. Ще ви представя моята дипломна работа на тема оценка на хранителния режим при деца от предучилищна и начално училищна възраст, занимаващи се спортна гимнастика. Чрез оценка на храните получаваме ценна информация за здравословното състояние на човека. Както дефицитът, така и излишъкът от хранителни вещества създават предпоставка за поява на заболяване. Насочихме се към изследване на деца, занимаващи се спортна гимнастика. Този спорт е един от малкото, който децата от предучилищна възраст могат да практикуват. Развива основни физически качества, развива симетрично лявата и дясната половина на тялото и дава добър старт за бъдеща спортна реализация. Целта на нашето изследване е да се направи оценка на хранителния режим при деца от предучилищна и начално училищна възраст, занимаващи се спортна гимнастика с методика, достъпна за приложение в ежедневната тренировъчна практика. За постигане на целта си поставихме следните задачи. Първо, да се избере, апробира и адаптира подходящ тест за оценка на храненето при деца, трениращи гимнастика. Второ, да се оцени хранителния режим на изследваните деца. Трето, да се избере и апробира подходяща методика за оценка на физическото развитие на деца от предучилищна и начално училищна възраст, трениращи спортна гимнастика. Четвърто, да се направи оценка на физическото развитие на изследвания контингент. И пето, да се направи комплексна оценка на хранителния режим, съобразно физическото развитие и тренировъчния режим на изследваните деца. Изследвахме 40 деца. Допълнително обособихме и анализирахме две малки подгрупи. 6 момчета от 7 до 11 години, не участвали в състезания по гимнастика със спортен стаж под 2 години и 5 момчета от 7 до 11 години, състезатели, участници в държавни първенства и турнири със стаж над 2 години. В дипломната работа сме описали и регистрирали подробно методиката на тренировката на изследваните деца. Измерихме антропометрични показатели и ръст, тегло, обиколка на мишница, кожни гънки, трицепси, лопатка по общо приета методика. Ръста измерихме с ръстомер, теглото с електронна везна с точност до 50 грама. Изчислихме мускулна площ на мишница, процент маса на тъкан, персентилна изет оценка на ръст, тегло и индекс на телесна маса. Кожните гънки измерихме с калипер Кембридж с точност до 1 мм. Измерихме силата на хвата на лява и дясна ръка с ръчен динамометър за деца, чрез трикратни усилия с точност до 0,5 кг. За оценка на ръста, теглото и индекса на телесната маса при деца използвахме специализирани софтуерни продукти на Световната здравна организация WHO Antro за деца от 6 години и WHO Antro Plus за деца над 6 години. За всеки показател беше получена Z оценка и персентилна оценка за съответната възраст. За граници на получените оценки на индекса на телесната маса използвахме референците на Световната здравна организация за деца от 5 до 19 години. За изследване на хранителния прием при деца използвахме тест за хранене при спортисти. Тестът се основава на въпроси за седмичната употреба на основните хранителни продукти. Направихме апробация на теста, като се попитахме от 10 родители. Адаптирахме теста с приложение при деца след корекции в размера на порциите. Тестовете попълниха родители, като с по-големите деца допълнително отучихме употребата на храна извън дома. Включихме въпроси за ръста и теглото на децата според техните родители. На базата на отговорите изчислихме дневната употреба на хранителните продукти, разделени в 24 групи и сравнихме антропометричните данни, подадени от родителите с тези от нашето изследване. Изчислихме дневния прием на белтъци, въглехидрати и мазнини, белтък на килограм телесна маса, както и общия дневен прием. На таблицата са представени получените данни за основните антропометрични параметри. Взето оценките на ръст, тегло и индекс на телесна маса са в нормални стойности. Между посочени от родителите и измерената ръст и тегло не се наблюдава статистически достоверна разлика, P по-малко от 0,05, но разликите при някои деца достигат
от 3 до 5,5 см за височина и от 3,5 до 5,3 кг за тегло. На таблицата са представени допълнителни антропометрични и динамометрични данни. Направихме сравнение с децата от начално училищна възраст, публикувани в лонгитудинално изследване в Дортмунд, Германия от 2002 година. Установихме малко по-високи, но статистически недостоверни разлики при изследването на групата от Германия. На фигурата са показани взет оценките на индекса на телесната маса на изследваните лица. Не се наблюдава деца с оценка по-малко от минус 2 под нормално тегло и по-голямо от 2 за затлъстяване. В оранжево е показана групата на децата с наднормално тегло, с взет оценка в интервал от 1 до 2. Хранителният и двигателният режим на 6 деца с наднормално тегло е обект на внимателен анализ по-долу в нашето изложение. На слайда са показани данните за хранителния прием, сравнени с данни за същата възраст по проучване на храненето на българското население от 1997 година. Наблюдават се сравнително по-високи стойности на прием на белтък при децата от нашето изследване, докато изчисленият грамаж на мазнини и въглехидрати има по-високи стойности в изследването на храненето на населението. Вероятно това се дължи на по-големите белтъчни нужди при занимания с силов спорт. На таблицата са показани данни за хранителния прием на изследваните момчета на възраст от 6 до 10 години. Наблюдава се малко по-висок енергиен прием в групата на деца с по-голям спортен стаж 1868 ккал за 24 часа срещу 1733 ккал за 24 часа за тренировки под 2 години. Енергийното съотношение на основните хранителни вещества е приблизително равно за двете групи. На фигурата са сравнени антропометрични и силови показатели при момчетата от начална училищна възраст със спортен стаж под 2 години, средно 7 месеца, и момчета състезатели със спортен стаж по-голям от 2 години, средно 37 месеца. Въпреки по-ниската средна възраст на състезателите, мускулната площ на мишницата е статистически достоверно, P по-малко от 0,05, по-висок, 23,7 квадратни сантиметра, срещу 20,5 квадратни сантиметра за децата с малък спортен стаж. Наблюдават се малко по-високи стоености при показателите за силата на хвата, теглото и индекса на телесната маса в полза на момчетата състезатели. Считаме, че това е следствие на по-продължителни тренировъчни занимания. При състезателите се наблюдава изравняване на силата на хвата на лява и дясна ръка. Това е в резултат на симетричното развитие на лявата и дясната половина на тялото при занимания с спортна гимнастика. Направихме анализ на групата от 6 деца с наднормално тегло, като ги сравнихме с 13 деца, момчета и момичета, състезатели по гимнастика. На таблицата са представени предвидения и изчисления на енергоразход, приетите с храната белтъци, мазнини и въглехидрати на килограм телесно тегло при двете групи. Единствената статистически значима разлика е в предвидения енергоразход на килограм телесно тегло, който при групата с наднормално тегло е значително по-малък от приетата с храната енергия. Това е добро обяснение за отклоненията на теглото в тази група. Фигурата добре илюстрира зависимостта между положителния енергиен баланс и наднорменото тегло. Съотношението приета енергия с храната спрямо предвидения енергоразход е 1,27 или приетата енергия превишава изразходваната с около 1 трета при изследваните деца с наднормено тегло. При децата спортисти средната стойност на това съотношение е 1,03, което показва напълно уравновесен енергиен баланс и съответно нормално телесно тегло. На фигурата е показана средната възраст, спортния стаж и енергийното съотношение между белтъци, въглехидрати и мазнини при двете групи. Средната възраст на децата с наднормално тегло е по-голяма с 1,5 години. Наблюдава се практически идентично енергийно съотношение на основните хранителни вещества. След направената оценка на физическото развитие и хранителния режим на изследваните деца от предучилищна и начална училищна възраст, трениращи спортна гимнастика, може да обособим следните изводи и препоръки. Първо, препоръчваме теглото и ръста при децата да се измерва от треньора или от здравен специалист. Второ, при някои деца спортисти с по-голяма мускулна маса, индекса на телесната маса не дава адекватна оценка на теглото и физическото развитие. Трето, при децата с наднормално тегло е добре да се увеличи обема на упражненията с аеробен характер в подготвителната част на тренировката по гимнастика. Четвърто, за правилна оценка на енергоразхода е необходимо допълнително да се подават данни
за физическа активност извън заниманията по физическо възпитание и спорт. Пето, анкетният метод на оценка на храненето засилва интереса на родителите към хранителния режим и заниманията с спорт на техните деца. Шесто, използваният от нас анамнестичен въпросник за хранене дава добра представа за средният прием на основните групи храни, хранителни вещества и енергия. Седмо, препоръчваме в бъдеще да се пробират и използват преди деца спортисти методи, базирани на дневник на храненето. Осмо, препоръчваме треньора да използва авторитета си, за да стимулира децата и техните родители към по-здравословен начин на храненето. Девето, препоръчваме да се обръща внимание на родителите относно зъбното здраве, спазване на детска зъбна хигиена, както и издъвкването на храната. Благодаря ви за вниманието. Ние също. И сега възможност на професор Петър Атанасов да остави своя въпрос. Избраната тема засяга значим аспект на спортно-педагогическата работа с деца, а именно анализ със съвременни средства на тяхното физическо развитие и хранителни режим. В началото на литература и обзор се засяга въпроса за мястото на заниманията с спорт при деца от предучилищна и начална училищна възраст в структурата на системата физическа култура. Обособени са основните фактори на здравето, като е насочено вниманието към двигателната активност и рационалното хранене при децата. Отбелязано е важното значение на спортната гимнастика, подпомагаща естественото и хармонично развитие на индивида. Общите и допълнителни антропометрични данни са оценени с взет оценки и персентилни оценки, като по този начин физическото развитие на децата, трениращи гимнастика, е сравнено с световните норми. Очертан е ефектът от заниманието с гимнастика при децата състезатели, изразяващи се по-добри и симетрични силови показатели. Считам, че представената дипломна работа не само съдържа оригинални елементи и има сериозен приносен характер, но като цялостна разработка надхвърля изискванията за магистърска дипломна работа. В заключение, предлагам на уважаемата комисия при успешна защита да оцени високо предложената и разработената от дипломаната Стефан Колимечков теза. Благодаря. Анализираните достижения в областта на спортната гимнастика, физиологията, биохимията, спортната медицина, както и множеството съвременни изследвания, свързани с физическото развитие на децата, демонстрират една задълбочена подготовка на Стефан Колимечков по особа осъществяване на заложената и преподавателска програма. Поставени са пет задачи, напълно удовлетворяващи целта на изследването. Прави много добро впечатление разработената и унагледена методика на двата типа тренировъчни групи. От гледна точка на тренировъчно въздействие. Става ясно на какво въздействие са подложени участващите в експериментите лица, както и това точно осъществено от автора измерване на показателите беше демонстрирано както в дипломната работа, така и на неговата презентация. Прилично той е снимал показателите. Богатата информация, която е получена и обработена с подходящи математико-статистически методи, е представена с получили от таблици и съответни и лесни за възприемане фигури. Направените изводи и препоръки отговарят на осъщественото изследване. Аз го публикувах тук. Благодаря ви, че се спряли на него и в литературния обзор, тъй като струва ми се неделителската работа в нашата юридическа дейност е най-важната, когато разбира се се опира на върхови теоретични разработки. Благодаря ви и благодаря. Всъщност, магистрите от програма физическо възпитание имат и много на тема внедряване на научните изследвания в практиката. Така че това и да го подскаже още един път ценността на всичко, което е достигнато, да бъде приложено, а не да остане между твърдите полици в библиотеката. Да събират прах.
ценна научна приложна дейност, която трябва да бъде уважавана от всеки, за всеки.